в момента трябва да виждате теста в края на деня, като започвам от коментирането на първия въпрос, контрола, който упражняват националните парламенти по отношение на зачитането на принципа на субсидиарност, се нарича предварителен политически контрол, т.е. верният отговор е този предварителен политически контрол, тъй като националните парламенти осъществяват контрол за спазването на този принцип на политическа основа. Т.е. те изразяват политическото си отношение за това дали проекта на законодателен акт на равнище Европейски съюз съответства на принципа на субсидиарност. Съответно, самите национални парламенти не осъществяват последващ юридически контрол. Това е задача за Съда на Европейския съюз и не е вярно, че е лишен от правно значение. Този контрол има своето правно значение, което е утвърдено в протокол номер 2. Съответно, в член 7 може да видим последиците в зависимост от броя на мотивираните становища, получени от националните парламенти. В общия случай се предполага преразглеждане на проекта на акт и мотивирано становище от страна на комисията дали ще поддържа тази законодателна инициатива, дали ще я оттегли или ще я отмени. Когато регламент на Европейския съюз бъде публикуван в Държавен вестник на държава членка, този регламент влиза в сила. Верният отговор е единствено на датата, посочена в регламента, или 20 дни след публикуването му в официален вестник, като това правило е закрепено в член 297, параграф 1 от Договора за функциониране на Европейския съюз. Регламента, тъй като е адресиран до всички правни субекти, не може да бъде адресиран до конкретна група адресати, съответно той не се съобщава да се публикува в официален вестник. Имайте предвид, че публикуването на регламент или преписването на директива, не транспонирането, самата директива да бъде препубликувана в национален вестник, представлява нарушение на правото на Европейския съюз. Съда в своята практика установява, че това е нарушение на принципа на лоялно сътрудничество, тъй като държавите членки трябва да предприемат всички мерки, които да гарантират ефективното действие на правото на Съюза, а публикуването на акт на производното право на Съюза в национален държавен вестник създава едно съмнение относно действието на този акт. Дали той действа едва след като националните власти го опосредят чрез публикуване в съответния национален държавен вестник. Такова действие е недопустимо. На следващото място не е източник, т.е. тук този беше отговора. На следващото място не е източник на първичното право на Европейския съюз. И тук трябва да бъдем много внимателни в прочита на условието, защото то ни отпраща към източниците на първичното право, а ние вчера подробно разгледахме кои са те. Като споменахме, че част от източниците на първичното право са протоколите и приложенията към договорите на основание член 51 от ДЕС. Но трябва да знаем кои са протоколите и трябва да имаме предвид, че такъв протокол относно приложението на принципа на целесъобразност не съществува. Може, нали, механично да решим, че си измисляме някакъв източник на правото днес, който няма. Решението на Европейския съвет, прието по реда на член 48, параграф 6 от ДЕС, е предназначено да бъде източник на първичното право. Съответно, акта относно преките избори на членовете на Европейския парламент, приет през 1976 година, също се разглежда като част от източниците на първичното право на Европейския съюз. По отношение на правната квалификация на актовете в правната система на Съюза, Съда на Европейския съюз посочва, че решаващо е правното основание и съдържанието на акта. Не е от значение какво е наименованието, тъй като институцията може да реши да кръсти по всякакъв начин този акт. Но с оглед основанието, на което се приема този акт и съдържанието му, трябва да се направи тази правна квалификация, съответно да се прецени какво е правното действие или правните последици на този акт. Разбира се, това до голяма степен има значение в контекста на нетипичните, непредвидени източници на правото на Съюза, тогава когато даден акт поначало не би следвало да поражда правни последици, но въпреки това
с оглед правното основание и съдържанието си, може все пак да се твърди, че представлява правно обвързващ акт. По отношение на законодателната функция в институционната система на Съюза, тя се упражнява от Европейския парламент и от Съвета. Разбира се, немалка роля в тази законодателна функция е отредена и на Европейската комисия, която на общо основание, по смисъл на член 17, параграф 2 от ДЕС, упражнява правото на законодателна инициатива, освен ако в договорите е предвидено друго. Другото, което е предвидено в договорите, обикновено е правомощие на Съвета да инициира приемането на някакъв акт или правомощие на Европейската централна банка, съответно правомощие на Съда на Европейския съюз да иска изменение на своя статут. На следващото място, законодателен акт на Европейския съюз е всеки нормативен акт, който е прият по реда на обикновената или специалната законодателна процедура. На основание на член 289 от Договора за функциониране на Европейския съюз е посочено, че законодателни актове са тези, приети по обикновена или специална законодателна процедура. И може би си мислите, че това е, може би, твърде очевидно, дори да бъде споменавано, но в практиката на съда се срещат случаи, в които спорещите правни субекти, които искат отмяна на даден акт, се позовават на неизпълнение на процедурата по протокол номер 2, а именно непредоставяне на националните парламенти на възможност да осъществят политически контрол за спазването на принципа на субсидиарност. Тази процедура и този контрол са предвидени по отношение на законодателните актове. Тоест не е безразлично дали Съюза приема законодателен акт или не. Ето защо трябва да бъдем внимателни, когато разглеждаме различните нормативни основания, заложени в договорите. Такова нормативно основание, което изрично препраща към обикновената или урежда специална законодателна процедура, дава основание за приемане на законодателен акт. Ако няма никакво позоваване към обикновената законодателна процедура, съответно не е уредена специална законодателна процедура в съответния член, то тогава този акт не е законодателен и спрямо него не важи това задължение за проверка на принципа на субсидиарност. Актовете за изпълнение, това са актовете, които са приети на основание член 291 от Договора за функциониране на Европейския съюз, се прилагат, се приемат, за да установят общи правила за изпълнение на правно вързващите актове на Съюза. Тоест, тук имаме верен отговор, този третия. Ако един незаконодателен акт изменя несъществени елементи на законодателен акт, то този незаконодателен акт трябва да бъде делегиран акт по смисъла на член 290 и съответният законодателен акт да е предвидил възможност на комисията да упражни своето право да измени в несъществени части законодателния акт. Но изпълнителният акт се приема от комисията, а в отделни надлежно обосновани случаи от съвета, тогава, когато е необходимо да бъдат определени общи мерки за изпълнение на някои от правно обвързващите актове на Съюза по отношение на всички държави членки. Принципът на лоялно сътрудничество обвързва държавите членки, независимо дали приемат актове в обхвата на европейската интеграция или в област на запазена компетентност за държавите членки. Принципът на лоялно сътрудничество предполага държавите членки да съдействат или да бездействат, да предприемат всички общи и специални мерки, за да гарантират ефективното приложение на правото на Европейския съюз. Това може да бъде свързано включително с начина, по който се упражняват права в кръга на запазена компетентност за държавите членки. Не е вярно, че този принцип се прилага единствено в областите на предоставена компетентност на Съюза, тъй като този принцип е адресиран към държавите членки и съответно те трябва да гарантират, че няма чрез действията или бездействията си да усуетяват ефективното приложение на правото на Европейския съюз. Като последица от принципа на лоялно сътрудничество, ние виждаме задължението на държавите членки тогава, когато те са
приели някаква законодателна уредба, която в последствие се установи, че е в противоречие с някои от правно обвързващите актове на Съюза, да изменят или да отменят тази законодателна уредба. Това правило а, не възниква по силата на принципа на примат, а по силата на принципа на лоялно сътрудничество, за да може да се предостави ефективно приложение на правото на Европейския съюз. По отношение на принципа на субсидиарност, коментирахме, че той не се прилага единствено в областта на изключителната компетентност. Защо? Защото в област на изключителна компетентност няма какво да се поделя между Европейския съюз и държавите членки. Там единствено Европейския съюз упражнява своите правомощия, съответно той решава по какъв начин да ги упражни. Принципа на субсидиарност на нас ни помага, за да видим дали Европейския съюз или държавите членки следва да уредят съответните обществени отношения. Съответно, Митническия съюз, тъй като е част от област на изключителната компетентност по смисъла на член 3 параграф 1 от договора за функциониране на Европейския съюз, в рамките на приемане на акт в областта на Митническия съюз е изключено приложението на принципа на субсидиарност. В рамките на общата политика по външните работи и сигурността, вчера споменахме, че тя е предмет на специфични правила и процедури. Съответно, споменахме, че в синтезиран вид тази специфика е отразена в член 24, параграф 1, алинея 2 от договора за Европейския съюз. И там изрично се посочва, че водеща роля при приемането на актове в областта на общата външна политика и политика за сигурност имат Европейския съвет и съвета, там където имаме представители на държавите членки, които приемат актове с единодушие, ако не е предвидено друго. Поначало актовете, които са приети в тази област, не са подчинени на съдебен контрол, както това изрично следва от материалното ограничаване на компетентността на Съда на Европейския съюз по силата на член 275 от договора за функциониране на Европейския съюз. И разбира се, законодателни актове не могат да бъдат приемани. Компетентен съд в производството по ангажиране на извън договорната отговорност на държава членка за причинени вреди на частноправни субекти от нарушение на правото на Европейския съюз, това е Националния съд. Ако държавата е нарушила правата ни, ние като частноправни субекти може да инициираме производство срещу държавата пред Национален съд. Ако искаме да ангажираме извън договорната отговорност на Европейския съюз, то тогава това производство може да протече пред Съда на Европейския съюз по реда на член 268 от договора за функциониране. Но извън договорната отговорност на държавите членки за вреди, причинени на частноправни субекти, принципа Франкович, това производство се разглежда пред Национален съд. Защо не се разглежда пред съда? По простата причина, че договорите не създават такова производство. А Съда на Европейския съюз разполага с изключителна компетентност единствено по отношение на производствата, които са определени в договорите. Той не може сам да реши да разглежда производства, които не са му предоставени в компетентността. Съответно, за тези производства, които не са уредени в договорите, защитата на правата на частноправните субекти следва да се осъществи на национално равнище, като, разбира се, следва да бъде определен компетентен съд или при липсата на определен компетентен съд, ако националното законодателство не посочва такъв, следва да се приложат принципите на равностойност и ефективност, за да се определи реда и начина на защита на това право. Това беше тема за Република България преди измененията в Закона за отговорността на държавата и общините за вреди, но в момента този въпрос не съществува, тъй като е уреден на законодателно равнище пред кого следва да се разглеждат такива искове. Но винаги извън договорна отговорност на държавата за вреди се разглежда пред Национален съд. Имате ли въпроси по теста? Нещо, което искате да доуточним?
Здравейте, ако е удобно. На трети въпрос, понеже не можах така много да го разбера, ако може да накратко да ни разясните още веднъж във връзка с Да, отговора тук. да. Не съществува такъв протокол относно приложението на принципа на целесъобразност. Факта, че нещо го кръщаваме протокол, не означава, че това е протокол, който е част от договорите. Член 51 от ДЕС посочва, че имат същата правна стойност протоколите и приложенията към договорите. Но такъв протокол, който не е приложен към договорите, т.е. това е някакъв фантазиен протокол, не е източник на първичното право. Също така да се връщам една стъпка назад. Вчера, когато коментирахме източниците на първичното право, споменахме, че има актове на институции, които са приравнени на източник на първичното право и представляват част от източниците на първичното право. Такъв акт е решението на Европейския съвет в производство по реда на член 48, параграф 6 от Договора за Европейския съюз в рамките на упростена процедура за изменение на договорите. Тоест, това решение на Европейския съюз, когато влезе в сила, е източник на първичното право. Единствената специфика, която коментирахме и която все пак е важно да знаете, е, че преди да приключи процедурата по ратификация, така както е въведено изискването в 48 параграф 6 от ДЕС, този акт се разглежда като източник на производното право за целите на съдебния контрол от страна на съда, за да може, ако някой сезира съда с искане за проверка на валидността на този акт, съда да провери дали действително а, а, Европейския съвет е спазил ограниченията в 48 параграф 6. На следващото място, акта относно преките избори. Исторически този акт също е източник на първичното право, тъй като той има своята нормативна делегация за приемането си в договора за Европейската икономическа общност, съответно променя начина за конституиране на Европейския парламент. И ако до първите преки избори през 1979 година Европейския парламент се е конституирал чрез представители на държавите членки, които са представители на съответните парламентарни органи на държавите членки. То след 1979 година, по силата на акта относно преките избори, това са пряко избрани представители от гражданите на държавите членки. Много благодаря за отговора. Ще може ли само да повторите кой беше члена на шести въпрос? Там при акта, Само който е прочетайте. прият. А, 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 това ли всеки точно. въпрос? Да, точно този въпрос, за като законодателен акт на Европейския съюз е. Член 289 от Договора за функциониране на Европейския съюз. Той определя условията за това, кои актове са законодателни актове на Съюза. И законодателен акт на Съюза може да бъде регламент, директива или решение, ако са приети по реда на обикновената или специалната законодателна процедура. Развитието на обикновената законодателна процедура има своята систематична уредба в член 294 от Договора за функциониране на Европейския съюз, по отношение на специалната законодателна процедура. Това е процедура, при която съвета приема правно обвързващ акт, било след консултация с Европейския парламент, било след одобрение от Европейския парламент. За да видим обаче какъв вид специална законодателна процедура се предвижда за приемането на даден акт, трябва да видим на съответното систематично място, където пише, че даден акт се приема по специална законодателна процедура, да проверим в какво точно се изразява тази специална законодателна процедура. Тоест, за разлика от обикновената законодателна процедура, която има една обща уредба в 294, специалната законодателна процедура е доуточнена на съответното систематично място в договорите, което предвижда приемането на законодателен акт по специална законодателна процедура. Да, разбрах. Благодаря. Много се извинявам, може ли да направим много кратък паралел между влизането на в сила на регламентите и директивите, тъй като явно вече се срещат често такива въпроси, а всъщност казахте преди малко, че те не се публикуват, не могат да бъдат публикувани директивите в Държавен вестник.
Да, в А, Държавен вестник на държавите членки. Да. Защо? Защото има официален вестник на Европейския съюз. Съответно, правилата за публикуване и за влизане в сила на актовете на правото на Съюза са установени в член 297 от Договора за функциониране. По отношение на законодателните актове, правилата се намират в член 297, параграф 1 от Договора за функциониране. Когато се публикуват в официален вестник тези актове, те пораждат и влизат в сила в зависимост от две правила. Първото е, те влизат в сила на датата определена в самия акт. Ако самия акт сочи, че той ще влезе в сила след 2 месеца, след 1 година, то тогава той влиза в сила. Ако обаче акта не посочва нищо, мълчи, то тогава се прилага общото правило, а именно, че той влиза в сила на 20-я ден от датата на публикуване. Имайте предвид, че когато говорим за влизане в сила, това не винаги означава започване на прилагане на съответния акт. Тоест, действието на акта може да бъде обусловено от вакацио легис. Например, общия регламент относно защитата на данните, той влезе в сила след публикуването си в официален вестник, но неговото прилагане беше отложено с период, струва ми се, около 2 години. Така че влизането в сила е момента, от който този акт започва да влиза в сила, т.е. поражда правните си последици, но е допустимо законодателя да отложи изпълнението на определени задължения в акта, като това отделно трябва задължително да се уреди в законодателния акт. Недопустимо е държавите членки да публикуват акт на правото на Европейския съюз в Държавен вестник, защото това поставя под съмнение автономния характер на правото на Съюза, неговата непосредствена приложимост и в практиката си съда е установявал нарушения на държавите членки, свързани с подобни действия, в които те възпроизвеждат регламенти в официалния си държавен вестник. Такива случаи има на комисията срещу Италия. Дори държавата членка да има доброто намерение по този начин, чрез публикацията в държавен вестник, да постигне по-добра информация за правните субекти, това действие, макар и от добри намерения, мотивирано, е в нарушение на правото на Съюза, защото създава съмнение за това към кой момент влиза в сила съответния акт на правото на Съюза. А пък в контекста на принципа на непосредствена приложимост, вчера споменахме, че актовете на правото на Европейския съюз влизат в сила и се прилагат по правилата, определени в самото право на Европейския съюз. В този случай правилото, основното е в член 297. Тогава, когато определени актове не подлежат на публикуване в официален вестник, тъй като, да кажем, са адресирани до конкретни правни субекти, да кажем директиви, които са адресирани до част от държавите членки, то тогава такива актове следва да бъдат нотифицирани на съответните държави членки и ще пораждат действието след нотификацията им. Регламента при никакви обстоятелства обаче не може да бъде нотифициран до адресатите си. Ако правният инструмент е регламент, то той ще трябва да бъде публикуван в официален вестник, за да могат правните субекти да се запознаят с неговото съдържание. Ако Съюза не желая да използва регламент и има възможност да използва друг правно обвързващ акт, трябва да предпочете друг правно обвързващ акт, ако не желая публикация в официален вестник. Но национален държавен вестник не може там да се публикуват актовете на правото на ЕС. Там се публикуват актовете на вътрешното право.